Здравей, само да се Здрасти. представиш. Казвам се Иванка Иванова от Димитровград И си майка на, на 12-годишния Павел Павлос. който имаше нужда и вече една седмица беха призовани обществото да Мгм. дарят парички за скъпо лечение, което се провежда в Турция. Да. Кажи какво се случи, какво е състоянието на Павел. А, значи от българска страна тук лечение беше отхвърлено, защото най-вероятно се касаеше, според българските доктори, за сарком на Юинг, който те казаха, че един вид нямат апаратурата и хората възможности си да За да лекуват. се Тук, предприеме да. лечение. Само А, кажи колко доктора потвърдиха съмненията за тази диагноза или всъщност поставянето на диагнозата. за България двама доктора. За България. Къде се обърнахте след това? После отидохме в Гърция и там същото нещо се получи. Хората ни насочиха към 3 държави, които прилагат такова успешно лечение. Значи Турция, Испания и Германия. Вие в случая избрахте Турция. В случая избрахме Турция, защото е по-близко като дестинация. Наново всички изследвания почнахме, което ще рече, нали, първоначално кръв, стандартното, но там пуснаха и туморни маркери, доколкото ми е известно. После скенер, ядрено-магнитен резонанс, последствия казаха за биопсия, казаха за ПЕТ скенер. До този етап на база на тези изследвания бяха ли потвърдили диагнозата сарком? Да, на база на ядрено-магнитен резонанс, на скенер, на кръв беше потвърдено на преглед. Да. Какво показа биопсията, която, доколкото разбирам, вие се прибрахте? Да, ние се прибрахме с нощи. Значи много изненадващо за всички доктори в болницата, тамошната, излезна, че няма нито една ракова клетка. Това означава, че отхвърлят диагнозата за сарком. Диагнозата за Рак. сарком на това място. Какво ви казаха след като Така. отхвърлиха диагнозата? Смятаме ли, че всичко се разви по най-благоприятния начин? Значи, професорката беше категорична, че такъв случай до сега е нямало никъде в нейната практика, 30 колко години, каза. На база резултатите, които са получили от изследването до момента, да се отхвърли чрез биопсията диагнозата сарком. Да, но има едно но. Тя вижда петна в белите дробове, които петна трябва да се проследят. И каза, че след месец, на 28 август, ни записва час, трябва да отидем там и да направим значи ядрено-магнитен резонанс, Наново да скенер, направите изследванията. Да, наново тези задължително 2, да се проследи самите тези петънца, дали се оголемяват, дали се променят формата и така нататък. Ако има данни, че те са оголемени, тогава, за съжаление, ще трябва да направим пак биопсия. И да се предвиди лечение. Да видим какво ще се случи за лечение и така нататък. Но в момента отхвърлят, за момента се отхвърля тук, на Предполагам, тази част. че много ви улекна от аз в един момент не знам точно как да се чувствам, защото толкова време прекарах в това да си мисля, че нали, има нещо и живота на детето ще е застрашено. Да, но все още се чувствам, как да кажа, някак си зле, защото още смятам, че докато не се види напълно на 100% да се каже, нали, за цялото тяло, че няма нищо, аз не мога да го възприема това точно, че няма наистина нищо. Като една майка продължаваш да се притесняваш за детето си. Много се притеснявам за сина ми. Беше инициирана кампания за събиране на средства да помогне, защото вие като семейство не може да се справите с сумите, които се предвиждаше да бъдат нужни за лечението и диагностиката на заболяването.
По последни данни близо 38 000 евро са събрани, за да помогнат Павлос. Да, аз много благодаря на абсолютно всички хора. Просто без тях, значи сумичките бяха от 1 евро до, не знам точно, не съм ги следяла, до 1000 евро примерно. Приведоха хората. Безкрайно съм щастлива, безкрайно благодарна на всички тези хора, че те го направиха за сина ми, направиха го за мене и няма думи, които да опишат чувството на благодарност и на обич към тия хора, защото аз виждам хора буквално, с които не съм се познавала, разминавала съм се в града с тях или пък хора непознати, те са дарявали за мен и за сина ми да сме добре и да намерим изхода от това нещо и живота ми да е жив, в смисъл сина ми да е жив. Така че не знам. Близо 1400 души са направили дарения в различен размер. Да, 1400, още има кампании, които знам, че ще се проведат. Искам тук да отбележа момента, в който да кажа, тези кампании желая, нали, за в момента да се спрат набирането на средствата, защото има достатъчно пари, с които ще можем да отидем на 28 на тези прегледи, които, нали, се очертават и няма да е нужно за в момента, дай Боже, да излезе всичко добре, да няма такова нещо и да приключим с събирането на средства по всякакъв начин. Предполагам, че емоциите в тебе в момента са много смесени от радост за отричане на страшната диагноза до благодарност за съпричастността на хората и в същото време до притеснение, че все още всичко може би не е свършило. Ами да, аз когато попаднеш в такава обстановка с такива майки борбени и децата им, има хора, които са 6 години там, има хора, които са година и половина, просто вече започваш да гледаш абсолютно различно на живота, на тия битовизми, на тия, как да го нарека, махленски скандали и не знам си какво. Да, просто различно е. Ти в годините винаги си била борец за справедливост, за чист въздух, за приветлива градска среда, за добруване между хората. Да. И всъщност усети любовта на хората, която се връща към теб. Всъщност изобщо не съм очаквала толкова хора да подкрепят кампанията, не съм очаквала толкова много хора да дарят за моя син, защото с много хора в годините, нали, мога да кажа, нали, че даже съм имала пререкания и така нататък, но това са хора, които са решили да подкрепят моето дете и мен, нали, независимо с каква малка или голяма или каква ще да е сума, което... Няма малко дарение, всяко дарение помага. Не, просто не знам как да се изразя, просто съм безкрайно благодарна на тия хора, наистина. Да се надяваме, че ще се развият по най-благоприятния начин нещата и в 28 август, ако не греша, каза, че ще ходите за следващите изследвания. Да. Ако останат пари от кампанията, те се предполага какво ще се случи? Тези парички, аз точно не знам как ще ги разпределят, дали аз трябва да посоча човек или пък... Само да посочим тези, които са в сметката на Павел Андреев, в смисъл кампанията. Не знам точно как ще стане, дали те ще кажат или пък аз трябва да посоча човек, нали, това допълнително ще се уточни. Казваш, че ще бъдат в ползата на други деца, които имат нужда от лечение и финансова помощ. Абсолютно, те отиват така и нещо друго да отбележа. Тези парички, които в момента има събрани, знам, има може би някъде кутии, има някъде, някакви хора ми писаха вече толкова много, че не помня, нека да ги сложат в сметката на pavelandreev.org, да са там
Да ги преведат по Да, да се сметката. преведат по сметката. Аз никога не съм искала за мен си пари, никога не съм представила лична сметка и така нататък. Не съм искала да отворя и дарителска сметка, защото през сайта, доколкото разбрах, е по-добре и така. Всичко Доста изглежда по-надежно по-прозрачно е, и да. прозрачно спрямо разходите, които се Просто извършват да. за лечението на Мгм. всеки, предполагам, един от пациентите, които са в него. Абсолютно, да. Пожелавам ти успех и възможно най-благоприятното Благодаря развитие на много, нещата и надявам това да се. остане един лош спомен, който да бъде подкрепен съответно с положителни емоции за добрината и съпричастността на хората. Благодаря и аз благодаря на хилядите хора с нас.